А сега продължаваме с една друга тема. Пак противопоставяне на верска основа, напрежение между религиите. Вероятно се досещате онова, което би могло да провокират действията на Брентън Тарант, терористът от Нова Зеландия. И за тази цел в студиото ни колегите вече посрещат Дахер Дахер от Сирия, блогър, знаете, той ни е гостувал и друг път, заместник-председател на Сирийската асоциация у нас. Вече го настанихме и можем да ви го покажем и на екраните. Господин Дахер, добре дошъл, добро утро. Добро утро, добро утро на всички зрители. На зрителите и да припомня на слушателите ни на 105,6 за района на София. Сега, накратко, преди да разгърнем разговора ни, какво според вас е искал да докаже или пък покаже терористът, нападателят? Виждаме и балканска връзка, пък в Нова Зеландия, това е една страна с така, от, без преграда, почти мултикултурализъм, религии, ето че сега и там. Според мен не се обръща много голямо внимание на един аспект, който е всъщност много характерен за нашето време, съвремие. И това е показността по социалните мрежи. Когато разгледаме къде той е писал, това са форуми, той е участвал в YouTube, той всъщност е стримал в всички мрежи, социални мрежи по-големи, YouTube, Facebook, Twitter. И тази показност, тази болест, която да събира повече повече внимание, според мен го е докарало до тук. А тоест, не точно... ако някой му е отрязал каналите, образно казано, това би могло да не се случи. Не, според мен той е по-скоро продукт, един продукт на нашето съвремие. Ако го погледнем, той въобще няма, той не се е реализирал, той няма постоянна работа, никой не му обръща внимание, дори няма семейство. И това е парадоксално, че в манифестът му, голяма част от манифестът му се говори за раждаемост, за тази ниска раждаемост сред белите хора, за проблемите с имиграцията. Всъщност и той не е имал семейство, на всичкото отгоре той живее в Нова Зеландия и Австралия, т.е. той е австралиец, където всъщност европейските имигранти населяват тези две страни. И според мен по-големия проблем, това, което е довел до радикализацията му, е този болезнен стремеж да се покаже пред медиите, да му обърнат внимание, не чак толкова. Да разбирам ли, че смятате, че тук е по-скоро индивидуални действия, отколкото част от нещо по-голямо? Да, според мен индивидуално се е радикализирал. Търсил е някаква цел, някаква кауза, зад която да застане. И той е попил всичките тези мемета, всичко, което е успял да прихване от социалните мрежи, от медиите, го е попил и го е представил едва ли не като някакъв манифест. И ако обърнем внимание как го е писал, там има много противоречие и по-скоро се вижда като някой герой на някой от филмите, примерно на някои от режисьорите, големите режисьори, американски, сложните, които имат някакви сложни каузи. Така, само че едни подобни действия могат да доведат до много опасни последствия и те вече са на лице в някои части на света. Сега, кой би имал интерес да извлече и в каква посока някакви дивиденти? Пак имаме противопоставяне между различни религии, тероризъм, радикализация. Нека кажем, че първите, които ще пострадат, са точно християните в Близкия изток, тези атаки. Дори преди два дена тръгна атака срещу християнските градове, тези, които се намират в Сирия между Идлеп и Хама. Провокирани от тези действия? Провокирани именно действията в Нова Зеландия. Но ако статистически погледнем, самите атаки срещу джамии,
в глобален мащаб последните няколко години се извършват от мюсюлмани, а не от християни. Включително атентати в Саудитска Арабия, имаше два много големи атентата срещу шиитски църкви, срещу суфитски, срещу шиитски джамии, извинявам се. И всичко това, една от опасностите е да се спре да се критикува, защото това е един аспект, който би трябвало да се обърне внимание и би трябвало да се критикува, а не да се остави. Да се критикува кое обаче? Защото ние това, което виждаме на повърхността, е противопоставяне на два големи религиозни свята. То не е точно така, нали? Според мен, противопоставяне между радикалите. Аз като виждам самите реакции, виждам, че радикалите са едни и същи от двете страни, но проблемът при едната страна, там не само при радикалите, ми при липсата на образование, което привлича много по-голяма, радикализира много по-голяма част от населението. Говоря в арабския свят, където много е по-лесно да се радикализира и там е много по-голям проблемът и трябва да се поработи. Самите лидери в тези страни трябва да го имат предвид и не трябва да се заглуши това нещо само защото заради самата политкоректност, която в момента се декларира. И, ето сега казвате политкоректност. Остава ни много малко време, буквално минута, минута и половина, но все пак искам да ви помоля да ни кажете какво точно мислите. Така или иначе, балканската нишка прозря в тези атаки в Нова Зеландия, обиколила исторически важни места тук в региона. Сега, колко могат да навредят непремерени политики, правиме връзката, и вие какъв извод си направихте от ситуацията с дълговете на вероизповеданията? Тук беше намесена и една такава линия, че нали, правим превенция от радикализиране. Точно това трябва да се, това трябва да се избегне. Тоест, радикалите могат да бъдат от всички идеологии. Те могат да изкриват всяка една идеология, икономическа, политическа и религиозна. И заради това те трябва да бъдат поставени отстрани. Техните действия са много подобни на всичките тях. И религиите са един от елементите на идентичност, които определят идентичността на хората и ако се заиграе с това нещо, може да стане голям проблем. И заради това трябва много рационално трябва да се действа и трябва да се посочи точно къде е проблема. Проблемът е в начина на мислене, а не точно в самите идеологии, според мен. Много ви благодаря. Дахер Дахер, гост на Европа Сутрин. Новини след 3 минути.